Няма клик. Къде си? До мен. Знаеш от коя страна ходиш? Защото така трябва. Да. Без въобще къдешка го разхождаш по улицата. Без въобще къдешка по улицата, така ли? Да. Еха. Харесва ли ти? Харесва ми, да. Стига дай. Сега ги пусни тия, да. Ела. Дай. Стига дай. Ай, Джоп. Това е твое дете, бе. Взема. Това е твой син. Това Кира. Адел, не познаваш ли брат ти? Лъки, кой е това, бе? Атила, кой е това? Мама и кака? Седни. Не, седни. Атила, седни. Ало? Да? Да. Адел. Може, но може да ми извън след 10 минути. Окей. Седни. Ничо. Не може да е твой син това, взема. Ти си спрял да храниш, бе? Кой? Взема? Не от малко. Не. Яде има половин порция. Защо? Защо? Твъста е. Айде, моля ти се, тук сега се развива някой да не ти каже нещо. Атила, кой е това, бе, моето момче? Мама ли е това, бе, моето момче? Ей! Какво правиш? Слизай там. Къде дрискаш тук, бе? Смешно.
стига вече. Единствено като кост. Сивак. Нали? Да. Той е много червено вече. Не ми се да го виждам. Такъв да е жълт, имам предвид. По гърба и по това.